Калиакрия, юни 2011 година. Няма луната, но купона е същия горе-долу. Красота! Красота и хубост! Най-хубавата мъжка компания! На здраве! Оправихме се! Ето го, здрасти! Здрасти! Същото е. И хората са почти същите, само една година мина. И има още един човек, къде е той, бе? 3-месечният човек, къде е? Полага ли му се да го снимаме или не му се? Как ще спи? Виж какви има покорени очички. Ето тук е щастливите мама и тати.